Здрасти хора, с първият тест на Майнкрафт. Този епизод не знам колко ще е дълъг, но ще е първият тест. Ще бъде дълъг 2 минути. Знаете ли защо? Защото просто ще влизам. Да, I see. Yeah. Добре, хора. Значи камерата ми е развалена. Сериозно, камерата ми е развалена. Снима само няколко минути. Да, сериозно снима само няколко минути. Това ми измерва. Отивам в къщата на скалата. Не използвам Fraps. Fraps е една програма с проблемчета. Всъщност тя създаваше проблемчета. Компютъра почва да ме прекъсва. Максимум клипа ми е 3 минути. И 35 секунди. Защото, нали ви казах, прецакана ми е камерата. Не мога да използвам Fraps. Мога да използвам и сега е момента да ви кажа да се абонирате, защото след малко свършва клипа. Може да видите колко много бус. И сега след много малко клипът свършва. Ето, още няколко секунди. Сега да си вземем меча и да ходим до да, операция умри. Операция Жулиана умри. Аз съм Жулиана. Нали запомните? Ще направя още операции. Отива да си взема меча. Подзема отлично. Самоубиец! Окей, взех си меча. 3 минути. Е, сериозно? Камерата ми издържа толкова. Ей, Мока ми даде няколко неща. Как камерата ми издържа толкова време? 3 минути. Добре. Това е доста за моята камера, защото тя е развалена. Гледам да не се загубя някъде в къщата. Кампалета, телефон. Това пасе много. Иначе касетата, които не умират, много ги мразят. Все някакво си мразят. Вижте. Добре, много неща още не знам. Не знам някои звуци какво означава. Това е първият епизод по Майнкрафт умираници. Не се казва така епизод. И най-вероятно да правим нещо тъпо. Какво тъпо може човек да направи? Тук гъмна един клипър. Аз бях сложил хубава вратичка и да вляза на вълката си. Тя къде беше? Къде беше моя мина? Помните ли? Някой помни ли? Да, сега спомних къде беше тая мина. Добре, отиваме право при нея. Къде беше? Сериозно. Е там. Това ли? Не.
Това е мост. Добре, до сега не съм откривал такъв мост, ме е ужасен. Отиваме в лава. Защото там може да има интересни неща. Телепортирахме се в лада. Какво? Къде? Какво? Как? Имаш някакво прасенце на покрива. Добре. Къдът най-вероятно ще бъде. Тая! Вижте, аз съм краля на Алдо! Я да видим как изглеждаме. Дали ще ви величествени? Лита! Къщата ми може да е поста. Там долу има много яки купчета. Опс! Тук имало такова. Мостче. Ето дали мога да се чупа целка? Да, мога да се чупа целка. Има ли такива купчета? Е, такива така. Но, да има. Знаете какво? То сервер напоследък е много странно. Още когато в Лути видях много неща, които направих някакво. Там развален. Майнкрафт, значи в това въпада има ли такива купчета? Не, разбира се. Някога си срещат, като ви е развален Майнкрафта. Сега гледайте лава. Под това има лава. В 5 купчета. Не бъде, няма да стане. Не по-обря. По-обидно. Значи много лесно загубвам портали, като се пазя. Това е ужасно да загубиш портал, да имаш много хубава къща. Изненада и да си загубиш портала. Да станеш вече в фаза. То се знае, че ще умреш в фаза. Чакай малко, умреш, нали ще се заживиш в къщата ти? Супер. Защо са създали Майнкрафт в това да всичко да гори? Трябва да го търся с цяло тази. О, не. А не пикне. Радвам се, че няма. Хора, може би това ще бъдат, но не, дай да завършим 10 минути и то.